Yeah. Five Guys скейт парка, бе, където беше паркото за 10 години 50 стинки. Да разгледаме с тия флакончета. Оставайте като Хензел и Гретел трохите. Мастера, бе! Ко правиш тук? Оставя, бе! Аз такъв се бръм трохите, развеждам се дали твоите. Оставя! Оставя, бе! Как си? Екстра! Ко правиш? Е, тук на мажа. Бачкаш по твоята част? Много добре. За къде? Къде си? Не се объркате ли? Не, бе, дивахме тук, правихме много ден на 10 години 50 стинки парк, тук където канихме, ти не беше София. И дойдохме да разгледаме малко залите, че почваме да снимаме разни предавания. И гледам флакони, цък, проследи ги като трохите на Хензел и Гретел и гледам, виж, те ще отведат някъде. И при тебе, как се, брат? Всичко ще се подготвяме една изложбичка. За кога? И трябва да е скоро. Предполагам до месец и нещо. Я виж ти къде те намерихме, видя ли? Октомври, къде? Случайности. Еми! Факт! Къде ще тази изложбичка? В София ще. Още не знам точно къде. Имам всъщност едно място. Но ще го кажем малко по-нататък. Така? Ще издадем тайна. Ама вече имаш готови неща? Имам вече някои готови, но имам още да поработим върху някои картини. Концепция ще ми издадеш ли? Концепция... малко може да ви поизчакаме. Концепцията. Ама ще е нещо power to the people. Нещо... над това. Нещо така малко в боен дух. В боен дух? Да. Не знаеш, че нашата компания се пада малко по-екстремистските. Принципно да, малко по-изненадваш това бойното. Принципно си... Дали съм много смирен, дали водят се някакви слухове за мен, че съм станал монарх, че вече имам бяла роба. Не бе, просто от известно време насилието и теб не ви вкарвам в едно изречение, не ми се бръзвате нещо, ама... Тук не става въпрос за насилие. По-скоро за протест. Става въпрос за протест и опита ни да се справим с самите себе си. Всъщност това е най-голямата ни битка. Провокация един път. Провокация към себе, към автопровокация. Към нас самите си. Да се самосмачкаме. Първото, което аз провокирам себе си с нещата, които правя, и второто, което ако мога да провокираме някой друг, да се замисли. Да се замисли и да почне да се разглежда. Да почне да се анализира и да осъзнае всъщност кой е той, всъщност коя е най-голямата борба, коя е най-голямата битка. Това е всъщност идеята. И защо? На изложбата. И защо, да. Добре, да поговорим тогава за самия процес на работа. Как ги почваш нещата? В смисъл, някои хора слагат проектор, имат си, увеличават самата скица, там се прехвърля, други на фристайл, фрихенд. Ти как ги правиш? Аз съм на фрихенд, аз съм свикнал отдавна с тези ексесии, не ексесии, с тези забавления, които сме проявявали. Някой път ексесии стават. Някой път и да бъдат до ексесии, да. Но смисъл, че там нямаш време за проектори и за такива алабаланици. Тогава и нямаше малко проектори, ама няма значение. Може и да има, може да няма. Кой му пука човек, къде ще ходиш да включваш ток, примерно през нощта на влака или там да си къде. Това е невъзможно. Добре, някои хора правят така, той почва да работи, потъва в работата и в един момент се оттегля и поглежда някои неща, даже не е разбрал как ги е направил и чак след това осмисля защо ги е направил. При тебе има ли го това вариант? То при мен винаги това си е естествен процес. Това е водещата сила, нали? Мисля, че аз имам идея, имам си концепция, имам си някакво нещо, което ми се върти в главата, но то е малко неясно. И оставам просто на енергията, по-висша сила, тя по някакъв начин също да води ръката ми. Това не означава, че абсолютно тотално се остана. Ти полагаш усилия, имам едно нещо, което си го използвам често, поне за себе си. Do your best and God will do the rest.
В смисъл, че ти правиш най-доброто от себе си, другото останалото от Бога. Някой друг ще го довърши. Ти си Мисля, че ние така или иначе сме инструменти. Няма смисъл да се съпротивляваш, но виж, има някои артисти, дето... Някой си мисля, че те правят нещата. Да, точно. Има някои, дето Това е заблуда. имат усещане за нещо такова, така обяснено, обаче се противят да го приемат и още повече да го И кажат. защо се противят? Защото искат да бъдат те контролерите, те да са... Как може някой да ги пипа? Шефове. Тази изложба е долу-горе насочена към тия хора да се обърнат навътре. Към мен самия е насочена, защото аз искам да се провокирам себе си още повече, защото аз не съм мисля за някакъв много издигнат или някакъв много голям разбирач. Аз съм виждам, че съм още на предучилище. И това нещо би трябвало да ми помогне и на мене да продължа да израствам. Иди ли, това е една твоя лична проверка, така ли? Всичко, ти си което проверяваш прави, докъде си трябва да стигнал. бъде винаги по този начин. Винаги трябва да бъде един вид провокация към себе си и да изрази това, което се случва в него. Примерно в рапа, нали, вие го правите, нали, чрез думите, аз го правя чрез образи. Мисълта е, че някои хора преди да го направят, някак си да го материализират, в случая на платно или в рапа, нали, като трак, да кажем, преди да се случи това излизане от тебе, те не го осъзнават. Не могат да си го самообяснят само с мисъл и с думи. Тези неща не могат да ги обясниш. И затова трябва да ги направиш, за да си ги видиш. Това според мен е абсолютен мистицизъм. Това смисъл, че е извън всякакви философски спекулации, защото ние не можем да обясним тази енергия как протича. Ти ако го накараш един музикант да ти обясни всяка една нота, къде, как, защо е подредил, нали, за да се получи някакъв шедьовър, първо на Моцарт, той ще каже, ти побъркан ли си? Може да занимаваш. Ти нормален ли си? Той е кука, той е право си ги чува нещата. И просто нали, се опитва да ги предаде нататък на другите. Знаеш, в тази връзка аз бях чел едно изказване на Гигър. Нали, хората, които не знаят, това е автора на Пришелеца и въобще бащата на биомеханиките. Той казва така, беше правил една обложка на пънк група Блонди, мисля. Тя му е известна работа. Една лицето на мацката е с 4 куки пробито, сещаш ли си? И той вика, само че той работи върху снимката с airbrush или рисува отгоре. Ретуш някакъв. И след като я направя, се изтегля и я гледа. И вика, аз като я гледа, и чак тогава осъзнах защо тези игли съм ги забил точно на тия места, защо съм ги направил. Той първо ги прави, защото му идва и после разбира защо. Аз понякога, като разглеждам някои от работата си, първо след известен период време, година, 2, 5 години, и виждам неща, които аз въобще не съм ги мислил тогава. Но намираш в тях заряд, не кажеш колко съм направил. Но виждам някакъв смисъл, който виждам защо тогава съм ги бил сложил. В смисъл, че разбирам защо съм ги бил сложил тези неща след известно време. Дори без да си сложил умишлено и осъзнато. И това, когато човек нали, се саморазглежда, нали, се опитва да се самоанализира и разбира тогава, че всъщност наистина няма случайни неща. Няма случайни неща и наистина не ги извършваме сами нещата. Винаги има някой, който отстрани по някакъв начин невидим, невъобразим за нас на път. Добре, това мисля, че е добре за финал. Да ти кажем чао, да те оставим да се пачкаш, чакаме изложбата, ще дойде на място, като откриваш. Супер. Какво е отговорността? Ако не бъде страх. Аз даже... Защото че тази изложба ще бъде за безстрастни. Аз ще се тествам да ти кажа, аз също имам нужда от такива провокации и ако даже не ми е струва усилие сам да се провокирам на ти го направиш, още по-добре. Но то едното не е за сметка на другото. Добре, радвам се, че се видяхме, ще се видим пак. Айде, чао и приятна работа! Супер, аз ако продължавам.